И здравейте, хора! Днес е понеделник и съм ви подготвил история, но преди това не забравяйте да ударите един лайк и да се абонирате, да преминаваме към историята. Случи се преди около 2-3 дена с Destroyer. Отидохме на центъра, в който ни е градът. Той е близко до училището ни. И отидохме и Destroyer искаше да ми покаже трик как ще скочи от един парапет и да направи превъртане във въздуха. Обаче, вместо да се превърти, той буквално си падна на земята върху главата му и си ожули някъде рамото си го ожули. И през това време обаче дойде едно дете от ромски произход, така да го кажа, което буквално отиде до него, наплю го, ритна го по крака и му се изсмя. След това си тръгна директно с колелото. Понеже майка му и баща му седяха на пейките и ние буквално нищо не можехме да му кажем, пък ама ли да му направим нещо. И затова решихме, понеже на центърът ни има една голяма сграда, която зад нея има улица. И там няма видимост от пейките, на които те седяха. Детето като отиде до там, ние да отидем също там и да се разбереме защо го е наплюл, защо го е ритнал. Чакахме някъде половин-един час. Той през това време Destroyer се изми и детето най-после отиде зад училището. Тази сграда беше училището. Детето най-после отиде зад училището. И ние през това време тръгнахме и ние натам. Детето докато караше, ние го спряхме от колелото и го попитахме защо го е наплул, така да се извини му казахме. И той каза, че какво от това, като го е наплул, той е паднал и си го е заслужил. И ние го попитахме къде са майка ти и баща ти. Все едно не знаеме. И той отиде и ни ги показа. Ние тогава говорихме с тях. Те казаха, че не са видели подобно нещо, макар че точно гледаха в него, когато той го наплюва рита и му се смява в лицето. Разбраха се, говориха нещо и с детето. Ние си карахме колело и по едно време детето идва. То буквално сигурно това дете беше на 6 години и не можеше баш точно да играе. И дойде до нас и ни каза: "Хинавай! Хинавай!" И ние не го разбрахме какво вика. Обаче не може да казва извинявай и не викаше хинавай. И тогава ние го попитахме какво казваш и той пак си повтаряше същото и накрая се досетихме, че искаше да се извини. И после отидохме и после го попитахме: добре, що го направи, не трябва да се правят такива неща, му казахме. И така, обаче той пак почна да се извинява. И ние казахме: добре, но ако направиш пред някой друг така, който не си издържа нервите, направо ще те набие. Нищо, че родителите са му там или каквото и да е друго. Карахме си и то по едно време буквално, следваше ни постоянно зад нас, където ние минеме, буквално и той минаваше по същия начин, по същото, по една и съща линия минавахме. И ние все пак забелязахме след време, че той буквално ни следва и решихме да минаваме, понеже видяхме, че не може да се качва по стълби, трябва да си дига колелото. А те стълбите са някъде общо 30 сантима, в смисъл стълбичка, още една стълбичка и още една стълбичка, някъде по 10 сантиметра една. И ние слезнахме от тях и то слезна. После засилихме и се качихме и докато той си дига колелото, ние продължихме и мислехме си, че сме му избягали, обаче това не беше въобще така. След време пак обърнахме се и той пак зад нас ни следва ни и никъде
никъде не иска да спира. После минахме понеже има един фонтан там, и минахме по парапета на фонтана. Той вече падна в фонтана вътре и се умокри целия. Обаче майка му и баща му въобще нищо не реагираха. Умокри се целия, извади си колелото и пак продължи да ни следва. През хращета минавахме и той още ни следва. По същата линия. Накрая отидохме зад училището ни и го попитахме защо ни следваш и той буквално ни каза Канко! И през това време ние се засмяхме и той ни изгледа с някакъв перверзен поглед и му казахме добре, хайде да караме колело. Но преди това заснехме едно клипче с него, което ако не забравя, ще го сложа в края на клипа. Ако не вярвате за историята, главно, ще видите какво той ще ви каже на феновете, които са 9. За каналът. Можеш ли да го кажеш? Да. Еми, кажи го. Да. Скоропоговорка. Доста е трудно. Да. Добре, браво. А можеш ли да кажеш, не забравяйте да харесате клипът? Браво! Браво! Аз това не можех да го казвам до 10 годинки, даже и повече. Да, карахме колело и по едно време майка ми звънна, че трябва да хода спешно до работата й, която беше някъде на 1 километър и му казахме, че ще трябва да ходиме на едно место. И той буквално каза, добре, и аз ще дойда с вас. И следваше ни през цялото време, докато не влеземе в работата. И ние влезохме вътре. И понеже там, където работи майка ми, вътре в дворът има кучета. И ние слезнахме от задния изход. Вратата за вход е изход. Та помолихме пазачите да пуснат кучетата и те не искаха и затова. Те без да ни видят отидохме и отвързахме кучетата и ги пуснахме през една порта, която е малко по-далече от другата порта. А тези кучета нападат. Обаче мене, да се каже, ме познават. В смисъл, виждали са ме 20-30 пъти. И пуснахме ги. И като видяха детето, толкова силно побягаха към него, извинете. Толкова силно побягаха към него, че то направо имам чувството, че докато карам, му паднаха гащите. Буквално, не знам как не му верно паднаха гащите. Караше. Сигурно са го преследвали 1 километър по-нататъка. Или пък е отишъл на гарата при баща му и майка му. Не знам, и после като с майка ми да си тръгваме, защото тя свърши работа. Те тогава чак дойдоха. Кучетата и пазачите ни питаха нещо да сте правили на кучетата или подобно. И ние с Destroyer отговорихме, не, какво да сме правили, бе? Вие ни забранихте да ги пускаме кучетата. И те викат, защото са се отвързали. И ние обяснихме, че не знаем какво и си тръгнахме. Повече това дете не го бяхме виждали до вчера, където си караме пак из центъра и минаваме по една уличка и това дете и майка му седат на стълбите пред тях. И детето ни посочи най-нагло пред майка му и каза, това са те. Може би е разбрал, че ние сме пуснали кучетата или не знам. Но след това нищо не ни направиха и ние си тръгнахме към нас и продължихме да си караме колело. Това беше от историята. Благодаря ви, че гледахте до тук историята.
Надявам се да ви е харесала и искам един тест. Всеки, който е гледал до тук историята, да напише в коментарите хаштаг дете от ромски происход. И така ще разбереме колко хора гледат до край клиповете ни. Както казах, надявам се да ви е харесала историята. И чао от мене и до следващия път.